какво ти трябва? Някакво интро да е. Какво? Трябва да има? Интро! Тук проблем е с тази. Това е върху тон план. Дай, дай, че. Ето, е върху и ти. Как се кажеш това едно време, дето имахме дете касети пък като вътре? VHS видео. VHS никой не знае в България какво е. Как беше? Не бе, видео... Видео, да. Просто видео тук. Значи ние сме тук да сглобяваме някакъв мазния компютър, те ми говорят за VHS. Представям ви Тео, или Тедо, който вие знаете като Георги. И той днес ще има нов компютър. Аз представям Димитър, който го знаят като Байван. И музиканта, който го знаят като момчето, което държи микрофона. В CDK Offers може сега да вземете Windows 10 Pro за вашият компютър или лаптоп само за 13 евро. В описанието ще намериш линк към Windows 10 Pro. След като го добавиш към кошницата, ще видиш поле, в което да въведеш нашия промокод SET25, който ще ви донесе 25% допълнителна отстъпка от редовната му цена в сайта. След като си вземете кода, само трябва да го активирате и сте готови. Ако не знаете как, ние имаме видео в нашия канал, а за тези от вас, които имат нужда от офис пакети за училище или работа, има също Office 2021 Professional ключове. Намерете линка в описанието и използвайте промокод SET25 и вземете Office 2021 намален от 400 на близо 40 евро. Използвай сега код SET25 и вземи Windows 10 Pro и Office 2021 Pro с огромна отстъпка от нашите приятели CDK Offers. Всички линкове ще намерите долу в описанието. Значи това момче има опит с глобяване. Да, с глобяване съм. Това момче не. Той дори не е барал още десен като цяло с компютър. Той поне има компютър. Аз имам компютър, не съм действен, обаче не знам как работи. Айде, действаме. Айде, само ще кажа. Бъдете дъното. Дъното. Така, взимайте с процесора. Може го оставиш, айде стъгва там, няма да ни пречи. Аз не ще пречи. Процесора, къде е? Процесора. Дай на байбан. Е, това е процесора. Частите на... Малко го импровизираме това видео, защото ще е дарма дам и частите мога да намерите в описанието. Отваряй, бе. Кой това ще... Какво трябва да го правя? Отваряй. Аз с такава тверка не съм работил до сега. Има и ретро тверка, ако сте. Има и модерна. Да, аз по... Те е ретро да съм. Късай с това. Нищо не се пази. Значи, Георги се справя. Ето, извадяме дъното, сложи дъното върху кутията на дъното. Знае, че там трябва да се работи най-добре. Тримата го паси. То не прича, то така направо така може си влезе в кутията с стиропора. Добре. Да му е топличко. Къде е процесора? Какво е? Трябва да се го оставите, извади процесора. Я да видим моя процесор. Неговия процесор има перка обаче. Е, той вътре в радиатора, е. Е ли? Са. Вече разбрах, че е това процесора. А! Процесора са липи е тука. Не, да. Той се слага там. Да, върху мостаците. Мостаците трябва да залипнат хубаво вътре. Чакай сега. Не. Аз разбирам други техники и съм сигурен, че процесора трябва да се залепи тука, защото това е охлаждането на процесора, не така? А това е лепило. Кое е лепило? Нали, това е лепило, така да говори. Това не е лепило, това е радиатора. Ето къде е. Това е радиатора. Е, това е, това трябва да е радиатора. Това е мазилка отгоре, не е ли? Мазилката слепва процесора с цел да може по-лесно да се абсорбира топлината от процесора към радиатора и да се разпределя в атмосферата. Паста. Паста за зъби се казва. Паста, да. Термопласта. Термопласта. Останай, човек. Чакай, тук... Искаш ли? Чакай. Процесът да виждаш има едни пинчета. Ако да. Скривиш на тях, направо мога го хвърлиш. Направо, да. Качам шо, не мога да го върнем в състоянието, което е било. Е, вече ти отвори кутията по такъв начин, хубав и така. Ясно. Не е ли най-добре да съм махнеш? Я, те докато прави това, ти намери рамта, моля. Са. Е, тая кутия, е, тая... Не му казвай! Това целофан, само ако ме да ме дариш. Не, няма нужда целофан, това е в кутията. Махни, аз... махни опа! Всичко. Познах е по... Това, че пише... А, не, това ли е? Помислиш, че пише DDR
Показва, пък той е D55, майко, пенсионерска работа. Най-хубаво да не се откара ги. Цак. Не бе, това е ромта, бе. 16 гигабайта. Да внимаваш с процесора. Това е, нали? Аре, бе, човек, не знам дали това е ромта, бе. Това ли е ромта? Трябва да има... По друго да бъде. Един триъгълник е такъв, на където да пише кой къде е. Да. Сега. Обърни го на... Там, че е сглобява компютъри, когато излязаха Ryzen горе до 1600, може би по-назад, така че той за първ път бара 5600. Трябва да видим... Ма горе до... Къде... Схемата е най-съм. Слага. Почти съм сигурен, че е така. Търсят. Почти е сигурен, че трябва триъгълник да има. Точно така. Прав си, трябва да има триъгълник. Въпросът е къде е триъгълник. Ето, къде е, виж ли го? Или това е така. Това е малкото триъгълниче. Само ни дей с сила, в случай, че бъркам... Няма каква сила, човек. Гледай сега какво става. Само лекочко го слагаме. Хоп, и той си пада. Стани. Супер. Аз мисля, че това е ръмта. Коя? Ей това. Или не е това рамо? Какво пише там? Пише Kingston. Виждал съм такова рамо. Рамо памет. Ай, SSG. Или... Това е разликно. Сега, дай рамта на някой. Айде така. Се избират коя добре си искат. С тосо ходител ли трябва да бъде? Не. А има друг, нали? Да, има те. Искам само да питам, защо има... Това не е ли видеокарта, бе? Това е видеокарта. Това е... Това какво е това? Да, между другото, разбирам как може да се объркаш, но е охлаждане само. Ето това. Добре, искам аз. Ето това. И това със също, само това е скъпо и всеки. Искам само да питам аз за хората, които се занимават с тези работи. Защо по дяволите има 4800 различни надписа? Защо няма един надпис и модела му? Маркетинг. Гей го става. Гей, гей. Е, значи, 8 гигабайта NVIDIA, нещо си, Archi, Ray Tracing, DSL, още, значи, те, не стига, че една марка, има още една марка в нея и трета марка има. Това не е марка, това е модела. Подставя, че, сещаш се кой имам предвид? Значи, това малко ми идва в повече. Окей, аз съм... Като купиш кола... Като купиш BMW, купуваш BMW, нали? Не купуваш, вътре има... Не, те имат много части, които са произведени от други производители, да. Ма когато купуваш колата, ти казват, това е Ford Fiesta, точка. Да. С еди си какъв двигател. Само не, че, пак, момчета, знаете да ни бъркате ръмта, нали? Въобще не е объркано. Добре, само да заснема, ако шайно сте объркали, после да мога да се смея, най-вече на това момче. Штрак ли? Штрак, нали? Дай му. Това има гаранция. Слагайте му сега и SSD-то, докато това момче е разочаря. Само имам въпрос. Това хвазден, където ще се слага, това е тук няма трябва, нали? Да ги развива. Не изчакай да видим дали ще му трябва или не. Зависи ли дали е... Най-вероятно няма да трябва. Отвори охлаждането. Това е охлаждането? Не. Това е захранването. Това не е охлаждането. Всичко има вентилатори, между другото. Не е ли странно? Сега сме в някакъв индустриален блок. Добре, това е видеокарта, това е трябва да е охлаждане. Ние сме почти готови, ме някакъв, колко бързо става. Особено като съм трима, дето нищо не разберат. Четирима. Трябва да се сложи, мисля, че тук. Обаче, освен да няма... С една... С един слот е. Значи на теория, ето тук отдолу има още един слот, който най-вероятно е по-бърз. Да, точно така. Дай да му го скрием, защото без това не е някакво красиво. Тук се лепи процесор, нали? Да, лепи се. Това нещо там, за какво ти е ония радиатор? Той ще отпадне, така ли да разбирам? Той е безплатен, ма ние взехме апгрейд, по-хубав. Това е апгрейд. Това е отвирка и твой. Това е апгрейд. Я намери сега опътването на това, за да видим кой крепеж трябва да използвам, защото според Intel или AMD имаме различни крепежни елементи. Добре. И този разбирател ще го изкидаме. Това е отдолу. Отдолу е. Крепежа на... Не бе, опътването къде? Има ми не съм го изял, няма опътване. Опътване? Ето бе, има кутийки други. А, да, верно. А, ето ще. Ето виж сега какво става пак. Тук е проблем. Да. Това е развито пък не ще да се маха. Да го напънем ли? Как го сеш? Може да е леп много леко. Yeah. Това е само за охлаждането на инсталацията. Звучи ли? Гледа ли ти се охлаждане?
Чека, някакъв гардероб ли ще го вземам? Ако стая сам, ще можеш да го направиш? Да, естествено ще мога. Аз ще мога да го направя 100%. Въобще не ме предснявам, ще ми отнеме време. То това е проблем. Вие сигурни ли сте, че тук долу има такъв слот? Дори да няма, трябва може да се свали, ама има. Ето, MD Power. Просто пише Armor. Добре, Armor, защото на M2-ката. M2-ката, това е, помета. Виждам от това има някакъв слот. Ако оп, искаш... Оп, оп, излезе. Обаче, тук има някакви... Излезе. Опа! Това не било толкова сложно, не? Сега въпросът е, че тая лепинка тук така ли трябва да се стане? То нищо не охважда, то е само дошъл. Само гледа го намести правилно и зави го и си готов. Я ми дава пътването. Така. Опътването показва... Пътя за къща. Опътването показва от другата страна на AMD. Ето. Че тези се отвиват и се махат. Ето тая отвивка. Тая е най-малката. Добре. Махаме ги. Аз имаш така отвивка, че изсвети две коста. Едното е за навиване, другото е за отвиване. Там може да се сбърсат. Да, да. Ето да. Ще кажеш, че на лагер това нещо? Не моля. Това са лагер, е. Ето. Ти какво мислиш? Ми едно време не ги правиха, просто пъхаш там едно. И как се върси? Не, не, то по принцип да, нали има всякакви видови лагери, но това е като усещане секси. Идваме си го въртя. Пък едно време... Това е секси, че направо. Едно време вентилаторите бяха просто една шпилка така вкарана в пластмасата и се върти където си иска корите така. Както трябва, пак сега виж ги. Пък тя виж, то няма даже луфт, бе, човек. Едно време имаха... Даже вентилатори нямаше. Това е качествен за това. Толкова са качествени. Качествен. Значи тук части за 2500 лева, ама някак си играе с вентилатора. Това е интересно, това е по-интересно. Да бе, усеща се, че сега, на лагер на такъв... Сега трябва да... Със съчми? Не, значи, аз съм на мнение следното нещо. Първо сега... да се тества, дали ще тръгне и тогава да видим дали да се вкарва в кутията. В случай, го вкараме в кутията, няма да тръгне, ще трябва да го изкарваме. Не, въобще не ми го любите. Слагай бракета отзад за... Добре. Изведете там охлаждането. Дай крепежните елементи за охлаждането. Те там трябва има кутийки някъде. Тук е на кутийка, дето стои. Не го извадим на стъпа. Ето вътре има крепежни елементи за AMD. И ще ги сложиш вместо тези. AMD. Ако си трябва пътването. Ето сега тук. Ти още ли греят тия така както нови AMD? Я пак въпроса. AMD още ли греят толкова колкото... Не трябва да греят. Защото много време... Ето, само представете си преди колко време я сгубява. В смисъл, това са 5, 6, 7 години назад. Аз имах AMD 7 Pro. Бай. И имах само проблеми. Аз бях с някакъв друг AMD. Някакво друго беше. Или? О, че Атлон. Бил с... Атлон, да. Точно Атлон имах. Кутлон. Имах Кутлон. Виж, инсталираш правилните бракети върху... Върху бока. Аз водно охлаждане. Аз не го направя. Не. Ива да снимаш. Водно охлаждане. И ти трябва да фокусираш просто. От тук това. Да. Ако не успееш, ще изрежда тази част, няма страшно. И след това ако, ще ако, ако, става. Ако сега след това, което казвам, няма материал, значи не е снимал правилно. Надявах се аз да не загубявам нищо, защото не ми се занимава и това момче е зад камерата, което е в момента, да ми помага. Но видях ти как... Охлаждане, човек. Видях ти как ми помогна. Някакви води там да ми църкат вътре в компютъра. Имам едно такова усещане, че всички хора, които се занимават с загубяване на компютъри, това не е расизъм или дискриминация. Обаче имам чувство... Ай, не всички, естествено, не всички. Повечето са супер несръчни. Я ми го вратни. Ето виж точно това момент. Смете, те райзани не могат да се фокусират даже. Гледай какво става. Това нещо да го казах май, ако да бъде изрязано. Кое? За хората, дето са несръчни. Чакай, обратно. Това ще го изрежа.
Нали бе? Дръж. Сега, да обясним. Ако аз си го сгубявам, всичко си ми е подредено, ще си седна, ще ми е удобно, ще е планирано. В момента влизам във вашата кочна и се опитам да го правя. В нашата кочна пък сме от тях. Копчетка. Intel. И това значи какво е? Intel бракета, нали? Значи не е този, нали? Обаче като го обърнем, копише. Смята и гледай как пистят нещо време. Ей. И като ги сложиш отдолу, гледай кабела, само да не идва напред, да отива назад. Е така. Да ще даде наобратно. Е така. Чакай. И да духа наобратно също. Да, и така трябва. Е, ша. Ето, двата вентилатора. Усещам къде на духа работата. Двата вентилатора така. Кога и ето тая дух. Усещам къде на духа работата. Тук така е. Иде, ма се меш ми. Айде. Не виждаш, хубаво да се чуи да изпука. Не. Значи, като не дей много силно, защото това ще почне се огъва. Като видиш, че е стабилно... Е стабилно. Не дей до края, защото не е по-силно. С нокът ли трябва да се наведа само да питам аз? Аз имам по-дълг... Аз имам по-дълги на краката. Там съм с... Тук съм с минусова отверка, може да пробвам. Кой стреля? Ми... Нещо с което да го завиеш. Дай му отверката тая, бе. Ето. Но тая маничката е така. Тая е малко, тя е удобна. То май... Това е, между другото, това е нещо, което един ден в скетч смятам да направим, а с вентоверта. Байван да навева направо вентоверта. Тео, само да покажа нещо. Че, аз какво ще покажа, не знам, но мисля, че като сложиш отверката и като натиснеш тук, вероятно, тя почва сама. Е, тогава вече може да изпука. Може ли? Няма ли такова? Няма ли колко да... Не бе, натисни копчета. Не, защото... Добре. Те си, отвеки са проблеми. Докоснах пастата, това е проблем ли сега? Пробай, измий се и не е проблем, ако не е докосна повече. И аз малко да се косна. Той малко е докоснал. Той е докоснал малко. Удивя. Аз колко съм докоснал, това е докоснал. Като ръка на аватар, малко е докоснал. Я се пробвах да... Ти се пробва да я размажеш на всякъде. Ако до края на сгубяването няма паста, ще му сложим. Няма страшно, аз имам. Добре, а имаш ли... Кърпички нещо? Там мивка и мокри кърпички. Айде, почна се. Мивка... Те отиваш на мивката направо, напълни го с... Да е готово. Нали е водно охлаждане? Аз съм почти сигурен, че ще се сложи това нещо, ще натисни копчето, няма да тръгне. Ще да се натисни разбираш. Изтръпни ми ръка. Сега снимаме сгубяване, не тръгване. Ако го цъкнем и светне, видеото ще приключи, пък аз ще му инсталирам Windows и ще му го направя. Германец на Windows. Чуваш ли как говори? Ще му инсталирам Windows. Тук ми липсват някакви неща. Да, аз ще им напомогна малко. Точно това е водно, не съм слагал. Снимали сме го 100 пъти, Иван го е сгубявал. Аз нито веднъж съм слагал това на Дипко, Касъл, който и беше там. Касъл, масъл. Защо се казва касъл, като няма нищо общо с замък? Сега това вече няма да това ни го трябва. Това може да го снимем. Вече не трябва. До сега не трябваше, вече не трябва. Аз съм си го заснимал и съм отново бяла. 5 ля. 30 ля. Но ме радва, когато ти дадат нещо, ето който има две страни. Нали? И очевидно има някаква разлика в двете страни. Обаче никъде не е обяснено коя е... Долната. Трябва да го видиш просто от близко. Ето, виж, дебелото е надолу. Виждаш ли? Аз го усетих, защото то не може иначе да влезе, ама... Някой може се напъни... И да влезе. И тото... после няма да излезе. Да. Тело, много яка фанелка имаш, бе. Копиш и в превод. Не съм англичанин. Със сигурност е някаква простия. Нещо за фуклю. Нещо за фуклю. А. Опа, стъквари, маквари. До грамата ли оправяте? Да. Нещо, дете, изключи. Айде. Близко си. Пише нещо, то по-хубо да няма стъкло. Близко си. По-хубо да няма стъкло, чухте го от майстър. До грамата. Ако има стъкло... Да. Не мога да взима достатъчно въздух вътре. А на това му трябва въздух. Ако страничният ви панел... Снимай така. Ако страничният ви панел ви е стъкло, не може да дърпа въздух. Пишете коментар. Чакай бе, аз нали моята кутия е цялата от стъкло бе.
И от всякъде дърпа въздуха. Значи най-добре е да няма стъкло. А, сега така. Сурово, сурово да е. Молим се ме само как... Не знам какво да кажа за... До някъде е прав, въпросът е, че... Не е изцяло. Бърка. Ви знаете, ви знаете. Искаш да видиш дали дупите, където са, дали има всички нужни стандарти. Ето виждам, е тук трябва да се сложи едно. Е тук. Сигурно. Е тук. И това. Може просто да развим те и да му ги сложим там. Добре. Да не му пречат. Няма имаш как да му пречат. Специални отверки за това. Няма как да му пречат. Може какво отверка имаш? Щава отверка, баща ми най-добре прави работите. Ето, ти готово. Служи където смяташ, че това ще сложи. Ма то не са замахани по принцип. Сегаше път като... Значи, вижте, аз ги махам. Не може така в един компютър да има неща, които са излишни. Добре, само да кажа. Аз го слушам него, не знам защо. Сега като ги махна, вместо да ползвам допълнителни, които съм дали тъй иначе, утре той като вземе да кажем друго по-голямо дъно, ще се чуди какво да прави. Ами затова са стали кутийка, пликчета... На никой пликчета, не му пречат. Айде, да слагай. Да си ги прибереш. Това е където смяташ, това е. И това е. И сега трябва да навим болтовите. Да бе. Тио, аз да те питам, ти притесняваш се случайно дали ще излезе компютър от това цялото нещо? Ми, малко. Малко. Аз като на това място много. Някога. Ето къде е музиканта. Момчето да кажа, което държи микрофон. После път държи една дълга от това. Са. Трябва да сме сигурни, че всички болчета са добре завити и не мърдат. И дъното трябва да бъде стабилно на кутията. Някой вижда ли как ползва електрическата отверка? В смисъл, аз мога да кажа защо така я ползвам. А сега чуйте глупости. Аз от много време... И аз кажи ли това? Кажи, кажи. Защото... С ръката се усеща най-добре. Най-добре се усеща колко искаш да навиш бота. Тук става отверка. Тази не е много мощна, тя си спи да точно къде трябва да спре. Даже много често трябва да допълнително малко да стегне. Сега не е за дъното, ама... Стоите го да се преценя. Аз не мога така. Аз трябва да знам, че всичко си е наред. Аз трябва да знам. Когато почне да сглобява по дескомпютъра на ден и го прави на ръка, явно това е правил, защото той каза, че сглобява. Мой компютър. Само мое съм го сглобявал, разглобявал много пъти заради това, че нещо не е тръгвало и е тръгвало. И затова казах, първо нека да го тестваме, дали ще тръгне. Той е с компютъра, който той е сглобявал, нищо не му е тръгвало. Тъй, че не знам дали трябва да му отдавам да сглобява. Сега като сложим... Като сложим... Ибали съм, екс. Гледай да ни удареш нещо. Резистор, транзистор, така нататък, аз не ги разбирам. Това момче зад камерата ги разбирам. Много ги разбирам аз. Затова държа камерата. Нека цял тази отвърка. Не е за тази цел в момента, която завършваме. Оха. Нищо, че сте гледали сумата, видях къде сме ползвали без проблем, но не е за тази цел. Искам само да ми покажеш. Как ще завиш това болче там с тази отверка? Виж го къде е болчето. Виждаш ли го? Айде, дай, дай. Готово. Така. Инспекция! Казвам се, благодаря, че ми го завиш. Чай да го видя да е наистина отвържен. Сега, като сложим това и справям и годията, слагам и за плажането, слагам и захранването, слагам и видеокартата. И това е. Нали, и кабели мавили, ама искам да кажа като цяло. Да се изпотявам. Почна да се изпотява. Вече може да е готов. Ай, нищо не виждам, човек. Тук има една дупка. Как да видиш това? Моля се, пробай. Ето, е там е дупката, въгълчето. Чай, че тук е видеоредата на цена. Проверено е. Добре. Сега. Сега тук вече ще не трябва захранване. Добре, поне знам горе до копле. Хубавото е, че сме много хора, един всякото изправя на кутията, един може да държи, другия може да навива. И я как държи един? Като си сам е много тегло. Един може да държи. Това е един.
Камерата не може да фокусира тебе, човек. Мен ли? Не, другото момче. Държи. Мустаките си светнаха да вземи. Чай, бе, кой направи? Аз какво съм направил? Аз просто държах. Добре, звезда. Да. Да, чай. Еми, готов си. Ти си го довършваш къщи. Разбира се. Това огледало ли е, бе? Аз го захванах тук горе с две болчета, само временно. Не ми се съдете, с малко като приключим с другото, ще го хвана с повече. Така. Захранване. Искаш ли да държиш малко така, да ти се ебам? Да, аз няма да се другавам. Ето, то се пише. Това захранване е хидро. Това означава, че е водно захранване. И е про. Къс е там? Аз не съм абсолютно сигурен, че се означава това. Това ли означава? Сигурно. Какво се пише? Захранването е водно. Т.е. водно захранване, да. Захранва на вода, вместо на ток. Бързо ли го към ВИК? Малко сега. Е, тука. Бе. Тука и другото. Мен се слага захранване. Я да ви за тази билкарта. Кой е билкарта? Е, тук трябва да е. Вижте, едното е тук. Напъни го, бе. Да. Дай му! Айде, отваряй, бе. Или дай му на него се отвори хубавата видеокарта. А, тук има... Чай, ще го. Не бе, пробвам тоя Black & Decker. Дай, отвори тук на камерата. Да. Лежи там. Най-ценното за един геймър. Видеокарта. Сега. Много рада как лидер за струсът. Не спира искам. Добре. Тега, яко. Прошли на пратка. Добре. Е, такива за мама, такива фини работи. Майстер, няма да ползвам. Контрол, няма контрол на затегане. Това нещо. На само посока. Сега на ковите. Марката е уважавана, но няма контрол на натягането. Пак казвам, техники, мехники, маняти се държат една отверка и бе, много качествена, марката много добра. Това е интересно, е, човек, това ли да ме е интересно? Пай, Иван. Ва му гледам на този компютър. И? Маха това. Валя, бе. Какво ще се е? Сега. Сега идва това нещо, което преди малко бях казал, че да, знам, за това съм сложил само двечки, защото сега като легнем ще може да го отворим и да ги сложим. Аз съм го предвидел. Така, дай сега, дай сега мадърборда отпред. Не, бе, гледам всичко, да видя как е направено. Добро ли е? В принципа някаква ефтина. Е, личи си, че не е от най-най. Не е ли от най-най? Не. При малко кажа, че уважавана. Е, уважавана марка е. Обаче това е му тия нещата им за рециклиране. Дето да и колкото да има, че не е. Бах ти пусна. Я да видим колко пина е. Я да тук отгоре да видим. Еми... 8-8. Ще стигна. И ще стигнат, ама ще е хубаво да слагам още един кабел. Имаш само... Ако реши да слагате видеокарти? Не. Да взима толкова двата кабела? Точно така. Да, аз разбирам логиката, защото на самия борд на видеокартата чисто самите пътеки няма да има такава площ, когато ще има кабел. Да. Обаче сега ще... едва ли ще върши някаква работа? Направено е за да се кефят маняците деца в тази спорта. То ще работи. Но е по-хубаво да се сложи, да. Хайде ще сложим един кабел, да си има екстра. Защото той е изцяло логически. Един кабел от А до Б, само ще го цепиш на две.
Може да захрани две отделни неща. В смисъл вътре две отделни неща, затова казвам на борда. Да, ако захранването върви по борда, ще са по-тънки пътечките, чисто като площи. Затова, примерно, използваш кабела, който ти захранваща. За да разпредели и нататък по борда, примерно. Да, то ще работи. Но по-добре е да ползваш двата от PCI. Да, кабела. Но, нали, се сещаш, че има значение, физически и технически това нещо със сигурност има значение, но ние не можем да го усетим. Просто е направено са кефиши това. Да се каже, какво става, тук има кабели за тук, и накрая... Айде. Штракна ли? Штракна, да. Штракна, чух как штракна. Колко ли ти му штракнаха по-скоро? Штракът. Добре, аз мисля, че това можем да го отвим, да го мръдим насам даже само и ти ще имаш доста пилен или ти ще има? Отви да, може да имам. Отви го лекко и да можеш да слайднеш цяло. Имаш ли доста? Не чака да отвим. Направим и не реда. Достъпа... Това е VGA и още... Най! Това може да си го махам. Вместо и го започвам да махаш. Това е VGA, това е VGA. Може да се сетиш и отстъпка? Отгоре. Къде ти е кабел за... А, ти си го вкарал, бе. Мазне, мазът се свети. Тя много свети. О, направо ден. Аз мога ти извадя лампи, но колко ще видиш, не? Не, нищо не виждам. Но, да ти вадя ли лампи? Давай, бъди. Чакай, а тази ако цъкна? Сега цъкнах таз. Да ти извадя ли лампи? Скарай, скарай. Скарай да гледам, да се гледам. Не, ще трябва да го махнем цялото. Трябва? Трябва, дай ще гледам. Лампа или махане на цялото, или и двете? Дай да видим първо с лампа, какво ще стане. Не гледай в нея. И вече всички да видим. Дай ще му светя. Е, тук през се тая решетка. Тук или отгоре? А, така виждаш. Виждам, да. Страхна, даже. Само важно да видим къде е пина. А, бе. Тай, човек. Кой това дума е? С 6 От соца! С 6 соц! С 12 пина! Аз за първ път виждам такова дума. 6, 8 и още 4. Няма да ти трябва всички, но тъй като имаш, слагай. За този процес няма. Не е ли направено да са толкова много, за да може, според зависи каква част слагаш, може някой друг. Да, за по-напреднали процесори ще ги ползва, няма да има проблем, ако не се сложат. Да. Но тъй като имаме всичко нужно, слагай ги. Штракнаха, само да му правим тук кейбъл менеджмата и е готов. Кейбъл менеджмата? Аз ще го правя после. Менеджмата? Добре. Хубаво. Искаме да тръгнеш в момента само. Добре, добре. Айде. Чекай сега, ще го правим. Сега дай да го пъвам да легне. Ай ще го прибира, бе. Сега. Тия кабели ще ги връзваме или ще ги оправиш после? Ще ги връзваме. Няма смисъл. Не, няма да тръгне, ако ни вържем поне захранващия кабел. С нова отвирка ще тръгне. Добре. Това? Секунда само. То нищо няма да тръгне, няма да има вентилатор, няма охлаждане, не се върза охлаждането към нищо. Мята, че не мога да цъкнем без завържаме поне нещо към дъно. Това зафърнене ли? Ти зафърнене ли? Аз ще го. Аз предлагам да легне и да сложим... Това е секунда само да... Да сложиш поне водните, да вържиш към дъното, към CPU хедър, да охлажда. Това не е, това са вентилатор. Мисля, че трябва да е така. Отпред блока, който е охлаждащи. Това, което му го дава на него. Да. От него излизат ли кабели? Да. Така, от тези кабели само единият би трябва да влезе в дъното, където има CPU хедър. Така, ако е... А, така. Сега. Да, това е. Отвързвай ги тя кабели. Так, можеш ли да светнеш? Светка не. Ти кога прибра това нещо? Или така? Това ще трябва да си ето на кея бали. Така, някъде на дъното трябва да пише CPU. И да влезе, може би, ето там горе. Виж какво пише. Да. И там влиза CPU. Аз ще оправя кейбъл менеджер. Може да има и отделно за... Защо мигаш, бе? Не прави нищо, виж къде го държа, бе! После ще видя дали има отделно за пъмп
но за сега ще го оставим там. CPU Fan 1 често е комбинация и с... Така. А това? Това ще е RGB, което ще минава отзад някъде, но ние няма да се слагаме и контролера се. Така и, ще... Имате ли още време? Ако искате да освобождавам, аз да го довършвам компютъра. Аз имам още 15 минути. Няма да успеем до 15 минути. Добре? Добре, да. Това бяха... Това бяха... Светилата, светилата на компютрите. Това бяха Свети Иван. И Свети музика. Успях да стигам до тук, за съжаление нямат време повече да ми гостуват, за да го довършим. Аз ще го довърша. Що аз не ще свършихме добра работа? Аз ще го... Контрол. Аз ще го довърша сега и направо влизаме с B-roll на готовия компютър. Ако сега няма B-roll, значи няма компютър. Ако ще забира, имам време. Аз ти пък с кога пиеш? Тъмна бира. Пия аз. Бе, ай майца, аз се сгубявам. Ти си държиш видеокартата, горкия.